Мой гост е Методи Андреев от групата за наци, заедно с Мартин Димитров и Петър Славов. Много политическа динамика при тази война в България. Политическа динамика, много маски паднаха. Например, видяхте ли днес областния управител от Има такъв народ казва, че незаконно било решението на Столичния общински съвет за именуването на тази тясна малка алея пред Руското посолство на името Героите на Украина. Да не говорим за малкия площад Борис Немцов, убития от Путин, от Кремъл, опозиционен руски политик. Какво означава това? Това означава, което много пъти сме си говорили тук в вашето студио, още и в началото, даже още не беше формирана тази коалиция, бяха предните избори, когато Има такъв народ спечели изборите. Аз винаги съм твърдял, че в тази коалиция има две партии, които са проксита на Кремъл. Едната откритата, известната, това е БСП, другата прикритата, която сега обаче се разкри, е партията на Славя Трифонов, Има такъв народ. Няма как тази партия да е по-различна. Няма как. Никога Славя Трифонов не е взел категорична позиция по отношение на Путин, по отношение на неговото управление, по отношение на ролята на комунистически тайни служби. Той въобще тези въпроси не ги засяга. Той все повече и повече придобива профил на партия, подобна на ВМРО, която по-скоро си пише патриотарска, но всъщност е партия на статуквото, прикрит съюзник на статуквото. Виждате и министрите му какви неща говорят и всъщност какво ни правят. Преди да говорим за министрите, много е интересно това, че България с Унгария остава последната страна. И това изказване на Урсула фон дер Лайен към всички европейски държави, изпратете оръжие като помощ на Украина, всъщност е към България и към Орбан. България е странна държава. Значи ние сме толкова години в НАТО. Виждате, днеска една публикация имаше как в тези пилотите от Нидерландия всъщност се оплакват, че в България му казват натиск и искат данни за самолетите F-35. Тоест, едва ли не, направено е впечатление, че главнокомандващият, шефа на българската, на генералния щаб, избягва темата Украина, не излиза с ясно послание. Цялата тази ситуация сега не е ясно лъсва. Вижда се колко неподготвена и колко слаба, какво слабо звено сме ние в колективната отбрана на НАТО. Тези глупости, които говорят различните путинофили, че видите ли, ако дадем оръжие, ние ставаме част от войната, това са пълни глупости. Ние вече сме част от войната. Защото Путин ни обяви за вражеска държава. Защото ние сме част... Тогава защо го правят? Защото, нали виждате, Възраждане вдигат подкрепата защо го правят? И всъщност какво става? Този русофилски, да го наречем, путинофилски електорат, избиратели, много кандидати има за тяхното обяздване. Да, защо го правят? Ами ние хора го правят от глупост. Правят го, защото така са възпитавани. Първите 7 години така са ги възпитавали. Значи ние ти казваме от поради възпитанието, когато са получили първите 7 години, другите от глупост. Има обаче ни хора, които го правят срещу рубли, срещу пари. Това са най-опасните. Те, които го правят от глупост и те, които за възпитанието нали, се лъжи на това и те са ясни. Нали. Проблемът е тези, които го правят срещу пари. Е, това са най-гадните, това са най-долните путинофили. Това са хора, които могат да продадат и майка си срещу съответната сума. И аз за това искам да обърна внимание на един интересен момент. Вече наблюдавам, познавам фирми, които след като започна войната в Украина, странно започнаха да свиват производството си. Поне информацията, която получаваме, че всъщност тези фирми са оперирали с руски пари. Те са били подставени фирми на руски финансови източници. Тук тези пари са припирали. Чрез тези фирми руснаци са участвали в усвояването на еврофондове. И тъй като сега нещата станаха доста сложни за този вид операции,
Аз затова казвам, че една част от стагнацията, която се очаква, се дължи на факта, че България, по данни на стартъп, това е частното серио, както го казват в Америка, повече от 40% е влиянието на руските капитали в нашата икономика. България е една от най-големите пирачници на руски пари в Европейския съюз. Ние сме един от най-големите донори за руски финансови кръгове на европейски пари. Тук за сега е пълно мълчание. И аз задавам следния въпрос. Защо правителство, защо Народно събрание, депутати без разлика дали са опозиция или не са опозиция, не говорят нищо, примерно, за имотите на руски олигарси в България. Примерно Медведчук. Има публикации, които говорят, че той в България има имоти за над 20 милиона евро. Този човек го арестувах в Украина. Той е обявен... Така нареченият кум на Путин. Кум на Путин. Защо България ни тръгва да конфискува тези имоти? Пълно мълчание. Какво стана с Росенец? С пристанището в Росенец? Това е най-слабото звено на Европа. Това е всъщност руски анклав, който, между другото, има сведения, че охранителите, които го охраняват, всъщност са представители на руските служби за сигурност. След това, какво правим с собствеността на Москва в Камчия? Не напразно, преди, може би, няколко месец, 7-8 месеца до година, Лавров говореше, че трябва да бъде удържавено, т.е. държавата Русия, да изкупи собствеността в тая база Камчия, защото, видите ли, това щяло да бъде уникална точка за мек натиск върху чрез България на Европа. Тоест, и това забележи, това е обсъждано на техния съвет, на Русия, на съвета за национална сигурност. Ние нищо не правим срещу тези собствености. Ето вижте какво е положението. А искаме да изглеждаме надежни партньори. Философстваме на тема даване на оръжие. Ще ли сме да станем пристрастни, идва ли да влезем на страната, на земен страна в войната. Нищо не правим срещу руски олигарси. А всъщност ние сме проядени от престъпни руски пари и тази огромна гранд корупция. Винаги съм го говорил, добре, че и премиера го каза, защото когато го каже премиера, вече нещата стоят по-друго. Там имаше покрай Лукойл Нефтохим топлата връзка на Корнелия Нинова Блесва. Е, да, Блесва. Еми там са, знаете, спруга и работи там. Нали? Да, това да. Е факт. Сега, дето се казва, това е факт. Ма то не е само това, че нема Борисов нямаше топла връзка с Лукойл по времето на Валио Златев, че нема е помни, охраняваше газовите тръби. Това е колко е глупаво за наивници. Видите ли, Борисов вече не е собственик на Япон, той не го управлява, той няма нищо общо с тая работа. Както примерно сега прокурора, главният прокурор Геше вика, че такова баща ми къв ме на мен, никакъв, нали? Пожоси. Ма разбирате, това са абсолютни наглици. Това са долни кръци и наглици, които си мислят, че хората пасат трева. То не, че няма хора, които пасат трева, то има доста България такива, но все пак има и такива, които не пасат трева. Както каза един познат, помнят колкото червените рибки. Тоест, даже и по-малко. Нали видяхте, Борисов адски възмутен. 3000 дупки имало, да, от София до Силистра. Ма какво да бъде? Той има сигурно повече от 3000 дупки в паметта си, защото по негово време. По негово време, аз ще дам пример. Ето сега, излиза днеска един колега от камерата на транспортните фирми, той е транспортния бранш, да обяснява как те едва ли не душа берат, приключва се. Това е вярно за хората, които работят в тези фирми. Защото знаем, че българският капиталист не обича да плаща на работниците. Това е известно. И това не е ляво, да го кажа, мое изказване. Той не обича да плаща и на подизпълнители. Това беше една много тежка ситуация до години наред. Вътрешната задлъжнялост с държавата поради такива неуредени взаимоотношения финанси е огромна. Та мисълта, ето сега, примерно, ще ви дам един пример. Па ви решете и вашите зрители, краде ли са, не са ли краде. Сравняваме два тунела. Тунела Железница с Лайердайския тунел. С кой, тунел, кой тунел? Лайердайския. Това е най-дългия тунел, пътен тунел в Норвегия. Дълг е 24,500 метра. 24 км и 500 метра. Само да кажа, че доцент Методи Андреев е преподавател в Висшия институт по архитектура, строителство. Не съм специалист в тунел, искам да поясня. Не, това е отделна специалност, но просто се интересувам така. И всеки, който иска. И какво като сравните? Ами ето сега примерно този Лайердайския тунел, който е 24 км и половина дълъг,
струва около 131 милиона щатски долара. Струяне от 95-та до 2000-та година. Така. Тоест, на километър в евро, горе-долу, излиза 8 милиона и половина евро на километър. Той има собствена пречисвателна станция, вътре въздуха е кристално чист. Така. Нашият тунел, който правят сега в железница, той стои от две тръби. Всяка по 2 км и малко. Да го кажем 4-5 км са общо двете тръби. Знаете колко е цената? 250 милиона лева. И излиза около 30 милиона евро на километър. Ма те ще кажат, там е много трудно. Ама, там е скала, там е дефиле. Норвегия, според вас, какво е? Така, значи това са глупости. Това показва само едно, че България си краде в пъти. В пъти, да не говорим, че ако същи темпове са могли да приложат фирмата, която е строила нашия железница, тя би трябвало тези 4 км и малко да ги изкопаят за година. Защото тези хора са изкопали Лайрадарския комен като нел за, за 5 години. Са, разбирате ли, 8 милиона и половина евро на километър срещу 30 милиона България. Добре, защо обаче, нали, какво показват това упорство на министъра Караджов? Какво показва? Не, то не е упорство. Значи министъра Караджов затова е сложен там. Да търси начини да се разплати държавата с тези фирми. Т.е. да плати на фирмите, които Борисов си ги отглеждаше, които му пълнеха чекмеджето, които представяха такива сметки 2-3 пъти завишени и строиха некачествено. Той трябва да им плати. Значи ние, които бяхме ограбени по времето на Борисов, в огромни размери, кражба в огромни размери, сега ние трябва да платим. И тук ИТН, то не е само Гроздан Караджов, то цялата им политика на ИТН е такава. Значи те са дошли не да правят реформа. Вие да сте чули Гроздан Караджов да има инициатива, примерно да говорим за инженеринга. Аз не съм чул нищо в тази посок. То не че той... Той в Народното събрание няма нищо по този въпрос. А по този инженеринга, български инженеринг, това е корупционна форма, той е инструмента, с който бяха украдени в пъти българските граждани. Той е инструмент. И забележете, пълно мълчание от двете страни. Значи, от една страна, камерата на строителите си мълчи по въпроса, защото тя са молили, дай Боже, по-скоро да свърши това управление, да не се сети някой да закачи тая тема. Гроздан Караджов, като го гледам, той пък въобще не му ще да се захваща с тая тема. Той и непрекъснато говори, че видите ли, България нямало кой да поправят дупките. Ами те, като има да поправят дупките, 3000 дупки да не са станали сега 3000 дупки. Те все още Борисово време, който е ходил в североизточната част на България, който е ходил в северо-западната част, пък и на много други места по Борисово време, дупките бяха колкото искате. Ма колкото искате, само че явно Борисов има дупки в мозъка си и в паметта си. А за да завършим с тези номинации, личните, Каримански, който беше подкрепен всъщност само от Има такъв народ и ДПС. Спечели, ма вижте, той, тук хубавото стана, че ГЕРБ все пак са научили на различни тикове. Али, знаете, в битката за властта няма приятели, има интереси. ГЕРБ постъпи хитро, като показа всъщност близостта между ИТН и ДПС. ДПС от това нищо не губи. Губи ИТН, защото стана ясно, че ИТН и ДПС имат едно и също отношение към хора с този профил. Тоест, те ги намират за качествени и добре стоящи за този пост. И изпълняват. Нали виждате сега, къде е Каримански, къде е примерно един Светослав Гаврийски? Нали, като ги съпоставите двамата. Нали? Така, и къде е един Ангарски, примерно? Ето вижте, какви хора има, тях никой не ги търси. Никой не ги търси. На времето, когато избирахме Димитър Радев за гуверньор, тогава си спомням, че беше завъртяно името на Светослав Гаврийски. Но тогава най-вероятно той отказа, защото той не стигна до зала. Спомням се, че някъде излизаха, че и него го търси. Ти си мисля, защо примерно Светослав Гаврийски не се е съгласил и сега си отговарям защо. И защото не иска да играе напред Моме Калино. Ще ви задам един риторичен въпрос. Според вас, по това време, когато беше избран Димитър Радев, аз не казвам, че той го е направил, но питам. На такъв пост може ли да бъде избран човек, непосредствено след фалита на КТБ, може ли да бъде, не е фалита, разграбването на КТБ, може ли да бъде избран човек, който не се е договорил с, примерно, Пеевски и с хората
представляващи модела кой? Това е гуверньор на Българската народна банка. Това за мен е абсолютно невъзможно. Значи най-вероятно Гаврийски не искал да си договаря. Сега, някои твърдат, нали, Димитър Радев трябва да остава сега в момента, аз не мога да кажа, не съм банкер. Той е човек, безспорно, с авторитет, безспорно съзнание, с позиции. Само ще дам пак няколко въпроса. Как беше приватизирана Ощинска банка? Как беше приватизирана TBI банка? Какво стана с онези служители в Българска народна банка, които бяха активно участници в кражбите, кражбата на КТБ? Тези въпроси, отговор е ясен. Като се погледнат съответните публикации, ще се види, че в тая посока въпроси са абсолютно резонни и те до голяма степен ерозират. Иначе профила на големия професионалист, който представлява сегашния гуверньор. Затова трябва да има нов гуверньор. Затова. Не защото той не става по принцип, а защото има съмнения. Първо, какви договорки е имало, когато е бил назначаван, да кажа? Защото се видя, че и за назначенията в съдебната власт пак е ставало... Значи виждаме, тези работи се знаят. Завършваме, но не и преди това да коментирате. Видяхте ли какъв огън беше открит срещу Весела Чернева, външнополитическата съветничка на министър-председателя, по темата за Македония? И така, Да ви кажа честно. Това с Македония е такава руска игра. Така я направиха, че руснаците стоят и сега ние хвърляме всички в огъня и те, като българите взеха правилна позиция, няма ги закачвам, да не взема да я обърнат. За мен. Колкото повече ние си правим и на по-католици от папата, толкова повече разлива между двете държави се увеличава. Ние не направихме нищо през тези 30 години да влезем в душите на македонците. Вижте какво направиха гърците. Гърците ги накараха, смениха си името и в момента имат много по-добри позиции в Македония, отколкото ние като българи. Истината е, че трябва да си признае историческите грешки, които България е правила, когато е окупирала Македония. Това е истината. И трябва да се знае, че България трябва да признае, че окупацията на Македония не е била такава, каквато пише в нашите учебници, примерно. Тоест, там ние сме били окупатори и знаете, че е имало насилие върху местното население. Но пак казвам, ако продължим да си ровим в миналото, ще свършим работата на руснаците. Това трябва да е ясно. Те това целят. Македония да не може да стане член. И аз като слушам сега, има хора в ВМРО, които ако ме чуят, ще кажат, той е национален предател. Никакъв национален предател не съм. Значи аз нямам лидер, човек, който е бил като Краси Каракачанов агент на бившите комунистически служби, пък излезна един така, че били на македонските. Има политически организации, които се хранят с тая тема. И от двете страни на границата. И на двете страни на границата, разбира се. И става един пинг-понг. Разбира се, модерното решение на този въпрос изисква час по-скоро да бъде даден зелен път на Македония към Европейския съюз. И това не е въпрос... Ние няма да накараме македонците да станат повече българи. Аз имам една теза, че ако България беше богата държава, примерно богата с европейски стандарт, македонците никой нямаше да ги карат, те сами ще тяха да казват, че са българи. Проблема е чисто икономически.